И още едно вълшебно платно. Това е картината на цар Симеон в тронната зала в Преслав. Уникална картина на Мирослав Йотов. Наистина шедьовър. По-интересното обаче, че в тази картина е представена тронната зала на Първо българско царство, такава каквато сме я възстановили и каквато ще има в исторически парк в бъдещото Първо българско царство, което съвсем скоро ще започнем да строим. Така че, виждайки тази изложба, ще може да се подготвите за това, което ви чака и в утрешния ден в самия исторически парк. Заповядайте на изложбата, която сме организирали с картини от архива на исторически парк. Тези картини спират дъха. Няма една, която да не си заслужава да я видиш. И вижте блясъка на Симеон.